И така, политическите наблюдатели вече са тук при мен. Ружа Райчева и Юлий Павлов. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте. Започваме да си говорим как започва тази година в чисто политически план. Другата седмица се очаква старта на политическата сесия, новата такава. И се заговорихме дали ще очакваме всъщност още активни действия от страна на опозицията, визирам най-вече Възраждане, които да се опитат да блокират работата на парламента. Какво мислите вие и с какви очаквания сте за следващата седмица конкретно? Да. Нека дамата да започне. Мисля, че ще продължат. Въпросът е доколко ефективно може да бъде това блъскане, тъй като последното завърши малко безславно. Сбутаха се с ДПС и какво оттам нататък. Освен това, БСП ги оставиха сами и тъна стоят така отстрани, леко се помайват. Този протест не е ефективен и ще доведе само до, според мен, на... ще изглежда сякаш Възраждане с тези, които саботират работата на парламента, има важни неща да се приемат. Господин Павлов. Съгласен съм, този анализ горе-долу отразява нещата. Аз само бих добавил, че ако станат прекалено нахални, би трябвало ръководството вече да действа и по-твърдо. Значи, правилника разрешава, затова има и квестори, когато някой грубо нарушава правилника и реда в залата, квесторите да го отстранят. А пък да не говорим, че... Господин Желязков е от стара коза Яре и той намери решение в една ситуация, когато не излизаха на трибуната, изказваха се от място. Виж, на това няма как да попречат. Да, ма то оттам дойде пък спречкването с кабелите. Те видяха, че другите са повече. Не се стигна до кръв. Това е добрата новина. Но да не се връщаме там. Надявам се да не стигаме чак до такива изпълнения в пленарната зала, защото когато ги гледаме, всеки един, подозирам си, казва, че всъщност тези хора са изпратени там да решават някакви проблеми, да променят законите основно. Така че за опозицията не знам доколко е изгодно това поведение. Освен това, март месец ни чака ротация. Всъщност, може би това е най-любопитното и голямо събитие, което ни чака. Февруари месец, като че ли ще бъде по-динамичен, казват някои ваши колеги политически наблюдатели, защото през този месец февруари би следвало да се обсъдят министрите, рокадите на министерския съвет. Да се напишат оценки, както казах. Точно така, да. Все едно са в училище. И пак питам, турбуленции там възможни ли са? Защото лежи всичко на едно джентълменско споразумение. Сякаш не. Факта, че Бойко Борисов се появи и за първи път коментира ротацията със сигурен факт и каза, министър-председател ще е Мария Габриел, както се договорихме, аз няма да бъда. Според мен не значи, че каруцата, символично казано, ще се добута до септември, когато е решаващия вододел и това са американските президентски избори, които не само за България са определящи, а за света. Но мисля, че дадени министри, като министъра на МВР, ще си стои на мястото, защото се видя, че има подкрепата на ДПС. Въпреки, че бил предложен от Продължаваме промяната, стана ясно чия квота е. Предполагам, че може би министъра на туризма Зарица Динкова ще бъде отсменените, тъй като имаше няколко нелепи скандала покрай нея, не е отбелязал големи успехи. Някакви такива смени, които ще бъдат по-скоро проформа и ще бъдат заменени с други експертни лица. Няма да има ярки политически лица. И очаквам, че ДПС все така ще стоят отстрани, ще има тайни квоти. ДПС, ролята на ДПС е в ротацията. Каква ще бъде, господин Павлов? Ключова или по-скоро... Сега тя ще бъде пак, момент, където имат скрити. Момент, в който да комуникират. Където имат, нали, министри, за които се оказва, че макар и не явно са техни кандидатури, разбира се, те ще държат тези министри да останат. Но аз към първо да кажа само две думи по предишната тема, защото това, което вие казахте, е абсолютно вярно. Повечето хора си мислят, че депутатите са там пратени, за да решават проблеми. Така е. Но това не са всички. И Възраждане от това се хранят. Техните избиратели очакват такива действия. Това ги кефи. Спомнете си в София какво стана. Техният кандидат за кмет, който беше много нормален, компетентен и така нататък, поради това получи много малко гласове. Защото техните избиратели искат радикално говорене. Така че те не го правят ей така, за да се кефят те самите, а за да кефят своите избиратели. Сега, ако се върнем на темата за ротацията, аз мисля, че няма да има големи
така фойерверки, може би публично, защото театъра продължава. Предстоят европейски избори, хората трябва да нахъсват електората си, но накрая ще стигне до споразумение. Специално аз искам да вкарам още един нюанс, че тук вероятно ще има, поне между Продължаваме промяната ДБ и ГЕРБ, ще има и пакетна сделка някаква, защото виси столичния общински съвет без председател вече толкова време. И предполагам, че няма да се договарят по-отделно или да го оставят само на софийските си организации да се договарят. Предполагам, че на ниво Кирил Петков, Христо Иванов и Бойко Борисов ще се договори това нещо. Там сагата продължава, че имах разговор с представители на Общинския съвет. Да. Положението е доста плачевно и към днешна дата. Да, но смятам, че ще договорят на централно ниво пакет. Това е моята прогноза. По отношение на ДПС, ролята на ДПС в тази ротация, пак ви връщам в парламент. Да. Ами, интересна е ролята, особено предвид сега съпредседателството, което предложи Доган. И впрочем ми хрумна, че единственият от сглобката, който остава сам и няма съпредседател, е Борисов. Вече имаме по две двойки лидери от всяка формация. ДБ и ПП и сега и ДПС. Очевидно, че това ще са новите лидери. Когато Доган прави предложение, то е директно връчване на председателството. Много е любопитно това, защото явно Пеевски не е успял да покори партията. Той много се постара. Обикаля, раздадоха на общините едни големи пари, но това явно не е достатъчно, защото все пак и турската линия трябва да се задържи. И сега това не е символично съпредседателство, това е съпредседателство на двете поколения. Старото поколение, класическо на ДПС, е новото. Освен това, че Чакъров е много близък, доколкото знам, на Доган, верен негов човек. Това е начинът да се запази стария облик на ДПС и да се избяга наистина от това, което Доган в пряк текст каза, че ДПС е на път да се превърне в платен корпоративен партиен проект. Нещо такова, да. Което е доста стряскащо. Явно и той се е стреснал. Тук обаче дали не стои другия момент, в който когато се говори за това лидера на една партия да прави външно-политически срещи, визити, че списъка Магницки е проблем. И заради това да идва и второто лице като съпредседател. Вие сте още когато стана ясно, че Пеевски е единствен кандидат. С колеги ние се чудихме за няколко странности, ако това остане така. Значи, едната и най-голямата беше, че откакто се е оттеглил, Доган никога не е давал политическата и икономическата власт в ДПС на един и същи човек. Винаги ги е разделял. Пеевски, след като беше отстранен Цветан Василев, държеше икономическата власт, но политическата е била в Лютви Местан, в Мустафа Карадая и така нататък. И, т.е. Доган имаше двама председатели на борда, двама изпълнителни директори, той беше председател на борда и така разпределяше кога. Сега това беше едното учудващо. Другото беше това, което казвате, не буквално списъка Магнитски, защото Европейския съюз не признава такива екстериториални санкции. Но имиджа на Пеевски е лош в Европейския съюз, лош и в Турция. И за Ердоган става въпрос. Тоест ние и това ни учуди. Кой ще поддържа международните контакти? И с обръщението си, Доган казва, освен това, че тя става прекалено корпоративна тази организация, разпредели ролите на Джевде Чакъров външнополитическите, традиционните райони, защото и тук има и такъв момент, че част от електората не харесва идеята български, етнически българин да е председател. И той сега намира този баланс. Нали? И по-добре късно, отколкото още по-късно. Така че все пак на време, преди конференцията го намира. Има я и смяната на турския посланник. Някак си вижда, мисля, че не е случайно. Да. Освен това, този точно. Новия посланник е много близък до Ердоган. Човек е бивш началник на външния министър. Той лично го посочи. А пък този външен министър е последните 13 години бил шеф на разузнаването на Турция. Тоест, виждаме фокус от Анкара към нас много сериозен и ще има нещо тук, което те ще отстояват. Въпросът е дали ще го правят рязко или както до сега по-либерален демократичен, надявам се, начин. С мека сила. По-европейски. Може ли изобщо да правите прогноза за отзвука от това съпредседателство? Всъщност, за първи път в историята на ДПС ние имаме двама съпредседатели, а не един. Mm-hmm.
Значи смятам, че международния... Говоря вече обаче за вътрешно-политическия отзвук. Правя това уточнение. Значи смятам, че в международен план, това, което каза госпожа Райчева, е абсолютно вярно. А във вътрешно-политически план, това, което предстои, по-скоро успокоява, според мен. Нали? То много трудно се правят изследвания в смесените райони, но това, според мен, успокоява тези недоволства, за които се чуваше, че сега как така етнически българи и така нататък. Сега се поверява на етнически турчи, който освен това му се вменява да действа в традиционните райони, основно там, а Пеевски да разширява в нетрадиционните райони. И смятам, че поне избирателите на ДПС ще се успокоят от това. Да, въпросът е и в сглобката как ще се отрази. Мене, честно казано, много ми е интересно как възприема Пеевски цялата работа, защото имам чувство, че той беше с усещането, че той е новия председател. Държеше се така. Има писмо от вчера, което е разпратено до медиите. Има, да. Как го четете? Има ли нещо между редовете, което ви прави впечатление? По-скоро е очаквана политическа чувана позиция в подобни ситуации. Факт е, че един ден изчака, той по принцип много бързо реагира. Имам чувството, че е преработвал емоции и излезна с отговорна позиция, приемам и ще се отнеса отговорно и така нататък. Въпросът е дали няма да има все пак някакъв разкол в ДПС. Това ми е по-скоро интересното. Дали ще се образуват две крила, едните, които са към старото, нали, етническо, традиционно, и другото е Пеевски, който иска явно да изкара ДПС към по-друг вид корпоративна партия, тип ГЕРБ, която не е етническа. И предполагам, че може би той по-скоро, Джевдет Чакъров надали, но Пеевски може би ще завърти около себе си някакъв кръг хора, за да подсили своята позиция, но надали има този авторитет да направи преврат, силно казано. Тепърва ще видим какви процеси ще протекат и след конференцията на ДПС, всъщност, февруари. Нали така? Да. Не греша. Господин Павлов, като социолог ви питам, за да затворим и темата с ДПС. Имаше заявки всъщност и в това, което казах Медоган, да се разшири електората на ДПС. Има ли хляб за тази работа? Има ли хляб ДПС да стане, например, трета или втора политическа сила? За да стане трета сила, трябва, нали, да се разменят с Възраждане, което напълно възможно. Едва ли на европейските избори, защото там Възраждане също така ще събират електорат, независимо от лошото си представяне на местните избори. Но все пак аз мисля, че разширяване на електоралната база на ДПС вече се случва. Ние видяхме на местните избори как ДПС събра много приличен резултат за гласове за общински съветници, близък до този на парламентарните избори, без да има гласове от чужбина. Така че наистина там добре беше работено и в традиционните, и в нетрадиционните райони. Резултата го виждаме. Те загубиха нали, най-малко като процент спрямо парламентарните избори. И другата партия, разбира се, която се представи добре на местните избори, но това е по-скоро заради влиянието на местните им лидери, беше БСП. Тя дори надхвърли резултата си от парламентарни избори. Но ДПС мисля, че започва тази атака за разширяване на електоралната база. Започна я вече през октомври. Ружа, вие какво мислите? Мисля, че ще им е трудно да разширят тази база, защото все пак мнозинството вижда ДПС като една много малка етническа партия, която обслужва конкретни интереси и цели. Мисля, че да, Пеевски е амбициран за това, но има много да бори своя имидж, колкото и да се доказва по думите на Доган като парламентарист. Мисля, че ще продължат в тази посока да си се движат и наистина по-скоро успокояване. И мисля, че това е и целта на Доган – успокояване, защото ако Пеевски беше поел сам председателството, можеше да има сериозни трусове и от само в ДПС да преминат и на национално ниво. Тъй, че това е спасителен план, да се вижда. Прощавайте. Споменахме на няколко пъти европейските избори и ви предлагам с това да завършим, макар и сравнително рано, въпреки че може би от сега е хубаво да опипаме почвата и като и журналисти, и политически наблюдатели. Какво да очакваме? Тези европейски избори ще бъдат ли изобщо интересни или ще бъдат по-скоро далеч от хората? И по отношение на избирателната активност, видяхме какво беше на парламентарните няколко избора, на местните избори, камо ли за европейските избори, което
сякаш, със съжаление го казваме, далеч от хората и от техния бит живот в момента. Към вас гледам, господин Павлов, и то най-вече, защото чисто социологически да погледнем на нещата и след това ще се върна думата на Ружа. Значи, смятам, че традиционно ниската активност ще се забави, ще се запази, даже може да падне и по-ниска, отколкото е била на предишни европейски избори. За съжаление, важността на тези избори не се разбира на толкова широк кръг. И на тези избори ще гласуват основно твърдите ядра. Между другото, тук има една въпросителна. Дали ДПС ще хвърлят достатъчно усилия в чужбина, защото има и доста турска... Те имат силни евродепутати, имат добър образ там. Точно така. Но става просто, че те имат и турска диаспора в Европа и доколко ще наблегнат на това да събират гласове, за да се получи тук това да стана трета политическа сила. Това предстои да го видим. А за останалите, аз смятам, че гласувайки твърдите ядра, може да кажем от сега, че примерно ГЕРБ ще имат 4, Продължаваме промяната ДБ около 4, ДПС и Възраждане по 3, БСП 2 и един мандат, който най-вероятно ще отиде при ГЕРБ. Но... това е условната прогноза. Ще си я запомним сега и след месец-два пак ще си говорим. Финални думи и от вас за европейския вот. Мисля, че европейските избори ще са големия тест за Възраждане. След слабите им резултати на кметските избори, които за тях бяха по-скоро утвърждаване на местно ниво с лица, които не са разпознаваеми. Нормално да е по-нисък резултат. Докато тук техният електорат ще е най-мобилизирания, защото това са евроскептиците. Това даже няма да е само тест за Възраждане, това ще е тест за България. Расте ли евроскептицизма? Има ли таван? Както социолозите все чертаят този таван. Тъй, че тези избори ще са много важни за Възраждане специално, както и за про-евроатлантическите сили да удържат своя електорат да гласува, да ги мотивират. Защото наистина тези избори не се разбиват, изглеждат външни, а са много важни и ще предопределят вътрешната ситуация. Благодаря ви много за този разговор. Очаквам ви отново. Продължаваме с една